Здравейте! Днес лекцията ни е първо въвеждаща за курса C-Sharp Advanced. Няма да учим кой знае колко advanced неща за курса за самия C-Sharp език. По-скоро ще се запознаем с по-advanced концепции в програмирането. Ще се запознаем с някои структури от данни. Ще видим какво са класове, обекти, какво са ексепшъни, как се обработват. Така, да видим каква ни е програмата за курса. Какво ще покрием? Този курс е някакво продължение на C-Sharp Fundamentals. Както така, ще се запознаем с масиви, многомерни масиви, ексепшъни, обработка на стрингове, базово инстанциране на обекти, стекова, хипова памет. Отново ще имате домашни, ще имате изпитче, ще имате... Какво друго ще имате? Точки за помощ на други колеги. Ще се запознаем с това какво са методи. С бройни системи. Ние разгледахме двоична бройна система. Сега ще разгледаме други, които са важни в програмирането. 16-ична, 8-ична. Също и всякакъв друг вид бройни системи, като някакви по-странни 15-ична, 17-ична, такива. Ще се запознаем с концепцията за бройни системи. Ще поговорим как можем да конвертираме числа от една в друга бройна система. Както казах, ще се запознаем с базово инстанциране на обекти, ще разгледаме какво е обект, къде се пазят обектите, реално как ги достъпваме през езика C-Sharp. Ще видим какви грешки, как като ни излезе, примерно, каква грешка виждаше на вас. Про Index Out of Range Exception, ако излезете от размера на масива и някакви други неща, как можем да прихванем тези грешки и да не накараме програмата ни да прекрати изпълнението си, а по някакъв начин да обработим грешката и да продължим workflow на приложението. С какво друго ще запознаем? С стрингове и текстова обработка. Това е една от най-интересните задачки на изпита. Така, с текстови файлове ще видим как можем да четем и да пишем в текстови файлове. Това е полезно за много неща. Ще наберем повече като дойде лекцията. Ще имаме една подготовка за изпит, нали, една за съответната група. Те ще са, мисля, че са три групи. Демек три подготовки ще има. Може да дойдете или да си гледате вариата и на трите. Или да се решавате задачките вкъщи. Отново изпита ще бъде тук. В BG кода ще се провежда. Оценяването, както знаете, е автоматично. Има си предефинирани тестове. Качвате решението. Тестовете ви тестират решението и ви връща някакъв резултат веднага. Ще имате отново 6 часа. Като този път, от този курс нататък премахваме точките от форума. Това не означава, че няма да даваме точки за хора, които помагат на другите. Демек, вие пак като си пишете по форума, някой може да ви посочи, че сте му помогнал с решение, с съвет, каквото и да е. Това е решение, което взехме. Ще видим дали е за добро или не. Така, какво ще разгледам? Както казах, езика C-Sharp, малко по-дълбоко, някои други концепции в програмирането. Тук има някакъв график горе-долу какво ще бъде времето необходимо за подготовка и за преминаване на целия курс. Лекции 20 часа горе-долу, упражнения 24 часа, домашни, това вече от вас зависи. Тук е даден някакъв estimation и, както казах, изпита 5 часа. Задачите са 5, като първата ще бъде от бройни системи, втората ще бъде от масиви. Общо взето първите две може да ги решите, повечето от вас могат да ги решат със знанията си от C-Sharp 1, надявам се. Третата задача ще бъде многомерни масиви, четвъртата стрингове и петата ще бъде вече за... Тя няма точна дефиниция, ще бъде, така да кажем, за шампионите, които са по-напред и които така вече имат някакво развито програмистко мислене. Което не означава, че няма да може да решите, просто ще ви е дадено някакво условие, няма да са ви дадени всички стъпки, които се искат от вас. Ще ви е казано, искаме това да направите с тия входни данни, без описание, както беше в първия изпит, така стъпка по стъпка, общо взето, бяхме
дали алгоритъма и с примери и с такова, и с примери с текст, петата задача няма да бъде така, ще трябва вие сами да си изместите алгоритъма, сами да разберете какво се иска от вас и общо взето за това ще бъде до някъде по-трудно от другите, но нали, това не трябва да ви плаши по никакъв начин, ще си я решите. Така. Фокуса е, да, върху .NET фреймворка, това е ясно, пишем C#. Както казах, ще запознаем с част с някакво въведение в обектно-ориентираното програмиране. Ще видим, че в C# той не е само обектно-ориентиран език, той имплементира и други концепции. Нарича се мултипарадигмен език. Така. Защо почваме с него? Защото е много лесен да се учи. Примерно в сравнение с C, C++ и някакви такива езици, които са на малко по-ниско ниво. Нали? Те се водят езици от високо ниво, но са на по-ниско от C#, Java и JavaScript примерно. Почваме с него, защото е лесен. Така, слайдът са на английски, ясно е защо са на английски. Всички материали са на английски, защото в тази индустрия, ако не знаете този език, вие може да се каже, че сте никой и няма да можете да се справите. Най-малкото, като ударите, като настъпите мучичка, няма да можете да се намерите решение на проблема. Така, предполагам, никой няма проблем с това. Какви са критериите за оценка на курса? 70% е дава изпита, който ще се проведе на 31 май и на 30 май, мисля, че са двете дати. Трябва да има вече график в системата. Домашните са 15% от общата оценка. Присъствието е 5% отново и помощта на студентите пак 5%, като виждате, че сме махнали форумната активност. Като пак казвам, тя форумната активност е реално помощта на студентите. Така, нещо неясно тук, ако имате въпроси, да? Значи сроковете, моля? След 4 часа. Еми, действайте. Така, шегата на страна, сроковете на домашните са до една седмица след водене на последната лекция за съответната тема. Демек, ако... В кой сайт? В Телерика карам? Мисля, че те пак са ви в BG Coder домашните, така че... Да, значи точно гледате в BG Coder срока. В системата нещо са оплескали. Срокът за домашните е една седмица след приключването на лекцията, която е била за тази тема от домашната. Мисля, че го има тук по слайдовете. Така, изпита 5 задачи. Казах ви какви са задачките. Масиви, бройни системи, многомерни масиви, обработка на стрингове и някаква пета, която така да е по-интересна. Отново оценяването е автоматично в BG Coder. Там също пращате и домашните. Като отново ви съветвам, понеже на предния изпит имаше хора, които дойдоха и имаха проблем с логина. Не знам дали е от тях проблема или от тук, но тествайте си акаунтите при да дойдете на изпит. Не да дойдете тук и да почнем да създаваме нови акаунти и да почнем да ви търсим юзернейми и креденшали в системата. Тествайте си нещата при да дойдете на изпит, за да може всичко да ви е спокойно, да дойдете и да започнете да си решавате задачите. Така, ползвате един същия имейл адрес в двете системи, Telerik Academy и BG Coder, за да можем съответно да ви открием точките и за домашни, и за изпит. Така. Тук пише някакви неща, че е хубаво да стоите в залите, да си помагате, да отделяте колко се може повече време за подготовка. Това, нали, вече е много индивидуално, всеки преценя какво време има, дали може да си позволи да стои по цял ден тук с други хора и така, нали. Това е индивидуално, ние няма как да ви казваме, правете това, защото хората, които го правят, успяват. Еми, това не е общо валидно. Вярно е, че хората, които прекарват повече време тук, имат повече са концентрирани, повече работят, но както казах, това е до време и изобщо зависи от програмата на всеки един от вас. Така, хубаво е да си
отчитате присъствията на скенерчето или на клавиатурата. Можете да го правите 30, от 30 минути преди началото на лекцията до 30 минути след началото. Ви отчита едно цяло присъствие. След това ви отчита 0,75% и вече след 2 часа от започване на лекцията ви отчита 0,50% присъствие, защото нали, тя за 2 часа може дори да е свършила лекцията. Така, имайте го преди това. 5% не са много голям процент от точките, така че не разчитайте на това нещо да ви избута в академията. По-скоро наблягайте на изпита. Моят съвет е, сега като предадем тази лекция, решавате си домашните и решавате примерно задачата, която е от минали години, първата задача за тя в случая е за бройни системи, но примерно намерете задачата, която е за едномерни масиви и си решавате една, две, три, колкото задачи искате. И така да имате някакъв консистентен workflow и някакво консистентно учене, не в последния момент да почнете да решавате изпит от нулата. И сега първо забиете на първата задача и 2 дни не можете да решите и не ви остава време за никоя друга задача. Карайте си ги така на части. След като вземе материала, пробайте една задачка, решете, вижте как се решава. Така ще ви е много полезно да навлезете и да се вземете изпит. Така. Както мисля, че ви стана ясно, гледаме резултата на изпита. Това не е главния критерий за преминаване. И това реално е главният критерий за оценка, но хора с средния или висок среден резултат от общо всичките критерия, които са 4 в този курс, домашни, присъствие и помощ, също минават. Но изпита е с по-голяма тежест винаги във всеки курс, освен нали, последните, където евентуално правите отборни проекти. В почти всеки курс изпита е с най-голяма тежест. Така че е хубаво да се подготвяте за него. Хубаво е да не се готвите само за изпита, да учите като папагали някакви алгоритми и решения, защото нали, не е това идеята на академията, просто да минете някакъв изпит и да имате 500 точки и да продължите напред. Идеята е сте запознати с програмирането, с различни концепции, с силата на езика, който изучавате. Така. Запознайте с JUT системата, BG Coder. Някой има ли който не е ползвал BG Coder? Предполагам, че няма как да е, освен ако не се е вмъкнал. Така. Добре. Да, не правим компромиси за хора, които са закъснели с домашните. Това означава, че ако направим компромис на един човек, трябва да направим на всички. Така че, правете си аларми, не знам каквото трябва, за да си пращате на време задачите. Миналата година имаше едно момче, което се беше решило за първите 3 курса домашните и просто беше забрал да ги прати. Негова си е вината. Той живее с мисълта, че си е решил домашните, но просто беше забравил да ги прати. И беше неприятно, но няма значение. Така, пращайте ги на време, няма да правим компромис за това. Всички домашни ще бъдат в BG Coder, няма нужда да ги пращате в системата, в Telerik Academy. Ресурси, какво можем да ползваме? Ами, предполагам всички сте виждали тази книга, Fundamentals of Computer Programming, която може да се отворим. Така, четете онлайн. И какво ще обхващат нашите лекции от този курс? Ами общо взето е тези неща без рекурсия. Да, без рекурсията. Тя е за следващите курсове. Не, че е много сложно, просто нали, трябва малко повече да сте имали досег с програмирането, за да разберете в същността и каква е нейната сила, какви са нейните слабости, как се ползва. Така ще имаме лекция за масиви, едномерни, многомерни, назъбени масиви. Ще имаме лекция за бройни системи, ще имаме лекция за методи. Като мисля, че тези двете са обединени в една. Ще имаме лекция за как да създаваме обекти, как да си дефинираме обекти, как да ги ползваме. Ще имаме лекция за обработка на изключенията, това като ви гръмне конзолата, как да не ви се прекрати изпълнението на програмата, да продължи някакси. И ще имаме, да, дефиниране на класове, това ще може би са една лекция. Работа с текстови файлове и това, тези теми ни покриват този курс, който ще бъде 1 месец. Така. Да, може да ползвам тази книга, доста добра е. Наистина фундаменталите, основите на
езика доста добре са описани с примери, обяснени на български. Нали, тук на лекции ще се опитаме да кажем всичко, но ако евентуално сме пропуснали нещо или си мислите, че като четете хартия по-лесно възприемате, ползвайте книжката, готина е, удобна е и е полезна. Така, други ресурси, ами telikakarem.com, тук както знаете ви качваме всички материали за курса, лекции, презентации, код. Те са в GitHub и там може да ги следите, но нали, слагаме и линкове в системата. Друго, може да си отчитате присъствията, да видите дали четеца ви отчел присъствията в системата. Може да гледате календара, какви лекции, какви изпити предстоят. Нали знаете календара къде е? Удобно е, ако се чудите, примерно, дали сте записани някъде. Е, това е календара и е така е в сивичко, ако имате нещо на... Също не знам дали е в сивичко, преди беше. Ако имате нещо тук скеджълното, като хавърнете с мишката отгоре, ви изкачваме прозорче, ви казваме, тук имаш лекция за C-Sharp, обработка на ексепшъни. Тук имаш изпит, тук пак имаш изпит. Така. Да, форума. Съветваме го да ви го ползвате. Също ви съветваме да не сплудвате форума с някакви излишни теми или теми, които се повтарят. Гледайте хубаво. Първо направете ни ресърч дали това нещо, което искате да питате, вече не го е питал някой. За да няма 100 едни и същи теми и всеки да се чуди коя да следи. Ползвайте го умно форума. Помагайте си. Както казах, някой може да ви посочи, че сте му помогнали и това да ви увеличи оценката. Така. Тук има линкове към GitHub, където са ресурсите. Какъв софтуер ще ви трябва? Visual Studio, да. Моля? Добре. Какъв софтуер ще ви трябва? Пишем си отново C-Sharp, така че Visual Studio е перфектната среда за разработка за C-Sharp. Предполагам, масово го ползвате. Може да се ползвате Visual Studio Code. Някакви други тук са изброени. MonoDevelop, аз лично не съм го ползвал. Zavian Studio също е ОК. Okay. Но като цяло най-големия асет на C-Sharp е Visual Studio и Azure, с които по-нататък ще се запознаете. Така че ползвайте Visual Studio. Има безплатна community версия на 2015 Visual Studio-то. По-нататък мисля, че след това предстои да го коментираме с колегите, но след JavaScript Fundamentals би трябвало да ви дадем DreamSpark акаунти, където може да ползвате безплатни лицензии за всякакъв софтуер. Така че по-нататък евентуално може да изтеглите Visual Studio Professional и WebStorm за JavaScript. Така. Какво друго? Някакви въпроси, ако имате, питайте сега за програмата, за курса, за домашни, за изпита, нещо неясно, ако има. Питайте. Да? Бе, кодър с Telikakarem? Да. Ами, мисля, че не. Не. Бе, кодър, щом получите точки, няма шанс да ви изтървем, че не сте пратили домашно. Просто пращайте домашните BE кодър и това ви стига за момента. Не се предснявайте, че ви пише в системата, че не сте пратили домашно, щом вие виждате, че сте го пратили, всичко е ОК. Между друго. Ами добре, тогава приключваме с тази лекция и продължаваме с първата въведението в масиви. Така.